да бъдеш с нея. Не като победител, не като собственик, а като партньор. Сърце до сърцето, дух до духа. Истинските връзки не са състезания, не са търговия, не са сцени, на които единя се преструва на нещо, което всъщност не е. Истинската връзка е място, където маските падат и не боли. Някои истини, които осъзнах. Жената не иска да бъде спасявана. Иска мъжът да присъства, истински, без да се крие в страха или в егото си. Не е нужно той да я впечатли, тя вече го е усетила. Ако си прекалено настъпателен, изгубваш се, а тя иска него, не ролята, която той играе. Когато обича, жената дава всичко, но ако й бъде дадена празна тишина, тя ще изпълни сама себе си и ще тръгне. Не защото не го е обичала, а защото не е бил там. Мъжът в една връзка не трябва да доминира. Той трябва да сътворява, да бъде опора, но и мекота, да носи тежестта, но без да мълчи, когато боли. Това разбрах за любовта. Тя не иска обяснения, а усещания. Не се нуждае от доказателства, а от ежедневна простота. И не се крепи на трябва, а на избора да останеш всеки ден съзнателно. В една връзка най-важното не е какво казваш, а как се усещаш, когато си в нея. Ако си напрегнат, значи има роля. Ако си лек, значи си ти. Вярвам, че ако мъжът започне да живее така, всяка жена ще стане по-мека, по-нежна, по-истинска. Не защото той я е променил, а защото тя е очаквала безопасността, в която да разцъфне. Любовта не е постижение, тя е път. Не да я спечелиш, а да не я изгубиш, докато се изграждаш като себе си.